JUICE.BG представи най-новите иновации на южнокорейската марка Qwings на изложението Interfood and Drink 2025 в Интерекспо център София. На нашия щанд демонстрирахме на живо последните модели бавнооборотни сокоизстисквачки. Всички посетители имаха възможност да опитат невероятно вкусни и здравословни фрешове, както и ядкови млека. Паралелно изпитахме възможностите на вакуумните блендери на Qwings. Под вакуум приготвихме изключително кремообразно и ароматно смути. Посетителите бяха удивени как само благодарение на високите обороти на блендера правихме гореща крем-супа, а накрая за десерт и айс кафе фрапе. Бизнес партньорите ни се впечатлиха от професионалните модели на Qwings, подходящи за фреш барове, кафенета и специализирани заведения. Ако сте пропуснали изложението, заповядайте в нашия шоурум в София, квартал Дианабад, или разгледайте пълната гама продукти на нашия сайт JUICE.BG. Последвайте ни в социалните мрежи, за да следите още рецепти, демонстрации и специални предложения.